Иран потъна в скръб. В страната се състоя едно от най-мащабните шествия в историята на Ислямската република. С подобна раздяла иранският народ превърна убитият преди 4 месеца върховен лидер Али Хаменей в символ на мъченичеството. Какво послание изпрати страната на древните перси към Доналд Тръмп? Ще бъде ли разчетено от господаря на Белия дом? Какво остана невидимо за света? Защо на прощалната церемония не се появи духовният водач Муджтаба Хаменей? По тези въпроси ще разговарям в извън сценария с колегата Страхил Ангелов. Вчера той се завърна от Техеран. Здравейте! Здравейте! Минаваме направо към важните събития. Горещи са. Да, горещи са, така че кажете ми с какво усещане се върнахте от церемонията по погребението на Али Хаменей? Ами, вижте сега, казват, че това е най-многолюдната подобна церемония досега въобще в световната история. Наистина имаше страшно много хора. Сега, естествено, тя беше организирана от държавата, т.е. от властта. И по тази причина, нали, също излезнаха допълнителен брой хора, които работят в държавни фирми. Нали, тия неща ги знаеме как стават, виждали сме ги. Тук те са навсякъде. Истинска скръп ли беше или беше имаше не може да кажем. подправеност? Вижте, не е коректно да кажем, че Как го усетихте 15 милиона души са излезнали подправено. Абсурд. Това си е част от културата, от религията, от традициите на тези хора и аз лично се отнасям с уважение. Не е нужно да даваме оценки на емоционалното състояние на хората. А не е редно, според мен, и некрасиво. Само, че винаги се усеща кога нещо е искрено и кога не. Ако ние в това студио си говориме дирижирано, хората, бъдете сигурен, винаги ще го усетят. Аз нямам традиции да говоря дирижирано по проста причина, че за сега не се е намерил каквото и да било свързано с мене. Аз съм почти на 50 години, трудна работа. Истината е, че хората излезнаха там искрено първо, веднъж заради паметта на самия Аятолах, когото една немалка част от народа на Иран уважава. Но второто, според мен е това, което даде допълнителна мотивация, е начинът, по който той беше убит. Дори хора, които не одобряват тази форма на управление, този начин на управление, този политически, ако може въобще така да го наречем, елит в Иран, не приеха начина, по който действаха САЩ и Израел. Това, че нападнаха Иран и това, че си позволиха да убият техния върховен лидер. Случайно ли той церемонията... не е само духовно лице, той беше върховен лидер. Нали? Такава е структурата на управление. Така е. Случайно ли церемонията съвпадна с деня, в който бяха основните чествания във връзка с 250 години Съединени американски щати? Като че ли се търсеше някаква... по-скоро съвпада с началото на религиозен, на мюсюлмански, шиитски религиозен момент, в смисъл такъв месец. Тоест, за вас това е абсолютна случайност, че точно в този ден започна ритуала по изпращането. Няма нищо общо с националния празник на Съединените щати. Има общо с техен религиозен празник. Когато разговаряхте с хората... Съвпада с техен религиозен празник. Когато разговаряхте с хората, какво е отношението и към войната и към примирието, което в момента е изключено? Имат ли опасения, че може ескалацията да се върне отново в стария вид преди около 4-5 месеца? Сега там има много хора, които искат и настояват войната да продължи до пълна победа.
Сега имайте предвид, че ръководството на Иран Кой ръководи? за тези месеци, тези 2 месеца война, почти 2 месеца, доста така активно пропагандираше победата, което е нормално. Нали? Победната риторика, тя съществува навсякъде, във всяка една война. Фолкишер Бахтер, когато вече съветските танкове 1945 година са били близо до Берлин, те са писали дописки, че хората да не се притесняват, че това са германски артисти, актьори и се снима филм. Така че военната пропаганда е такава навсякъде. Народът живее ли с усещането, че те са победители в този конфликт? Една най-малка част считат, че достоинството на Иран е защитено, но не в пълна степен Иран успява да доминира политическите последствия от войната. Защото какво е победа в една война? Победа е когато ти диктуваш политическите последствия от нея. Това е също известно. Нали? Кой управлява Иран в момента? И това е интересен въпрос. Моето мнение е, че влиянието на военните, по-скоро даже не на редовите военни, не на армията, на тази ексир, корпуса на стражите. За тях ли говорим? Да, ще стигна до тях. Добре. Да, ето вие, аз съм ви... Това е ръководителят. Това е ръководителят. Който всъщност за първи път се е появил, ми казахте в предварителния ни разговор. Двама души. Това е ръководителя на аерокосмическите сили на корпуса на стражите на Ислямската революция. Те се появиха за първи път на церемонията. Да, онзи ден на сутрешната молитва в памет на Хаменей. Това ли са хората, които управляват? Влиянието на корпуса на стражите на Ислямската революция очевидно е доста голямо. И предвид факта, че новия аятолах, т.е. Муджтаба, който е син на Али Хаменей, погребания, не се появи, дори да се прости с баща си. Остава доста въпросителни. Спекулациите са, че той е ранен при една от атаките. Какво се говори там, на място? Ето това ви казвам, че... Същото ли се говори? Има много хора, които мислят дори, че той не е жив. И че е холограма, която просто се ползва като икона, портрет, нали, така. За да може тези главнокомандващи на корпуса на стражите на Ислямската революция да управляват едва ли не от негово име. Нали? Има хора, които мислят по този начин. Има хора, които не подкрепят правителството. Това щях да ви попитам. Опозицията колко е силна в момента? Знаете, че преди да започне войната имаше протести. Отвън сякаш прозападните сили казваха, че хората трябва сами да се преборят и да свалят властта на етоласите. Тези сили външни, западни, така наречени, всъщност дискредитираха и провалиха тези протести. Между другото, протестите въобще не са били за да се свали Ислямската република, така да го кажем. Тоест, те не са... Това не е било някаква контрреволюция, по-скоро те имаха социален и икономически характер. Докато западните сили, в частност мисля, че основно израелското разузнаване, не инфилтрира хора вътре, които започнаха вече да правят опити, така да се каже, насилствено да сменят властта. И тогава всичко естествено се провали, защото никой в Иран, нито опозицията, нито тези, които управляват, т.е. опозиция е силно казано, но недоволните, не вярва и не счита, че е перспективно да им бъде налагано каквото и да било отвън.
Тоест, тази рекламна кампания, нали, в западните медии, която се поде около наследника на Пахлави, който живее в Вашингтон, нали, оттам Ще да ви питам за... оттам от някакъв диван агитира. Мисля, че не се приемат сериозно в самия Иран. Не се гледа сериозно въобще на това. Той няма... влиянието му е нулево. Това щях да ви попитам колко силно е влиянието, защото когато започнаха атаките, знаете, че посланията от Пахлави зачестиха. Да, но влиянието му е нулево. Може би, вижте, има хора, които изпитват носталгия по времето от преди 79-та година. По времето на Реза Пахлави. Да. Времето на монархията. И техните наследници, нали, предполагам, всъщност са в голяма степен завладени от тези идеи, респективно тази носталгия. Кажете ми в социален аспект, видяхте ли много бедни хора? Видяхте ли ножицата да е широко отворена? Ножицата е широко отворена, както и тук, както в капиталистическия свят. Особено в такъв тип държави, нали, а не само в Иран, защото крупният транснационален капитал и национален винаги се слива с властта. Това е абсолютно навсякъде. Коя е основната тема? Що си мислите, че петролните компании на Рокфелер или военно-промишления комплекс на Съединените щати, нали, в лицето на Локхийд Мартин и другите големи корпорации, не работят тясно с правителството на Съединените щати? Не му влияят, не лобират и така нататък. Напротив, същото е. Просто се прави по един по-различен начин и на нас ни се презентира като нещо много различно. Но то не е. Коя основната Но има много богати хора в Иран и доста бедни. Нали? Тоест има с просто неравенство. Могат да се видят тези неравенството се вижда, нали? Което то е присъщо на капиталистическото стопанство, така да го кажем. Аз не знам, думата капитализъм сега тук е почти забранена. Нали? Гледам дори в речника на някакви така наречени социалисти, тя изобщо не фигурира. Но то си е това. Няма нужда да подменяме. Извън церемонията, коя е основната тема, която вълнува хората? Войната, страха от това, че може да се върне, или това социално неравенство и личните проблеми на хората? Те са... Вижте, въпросът за мира... Коя е доминантата? Въпросът за мира и войната е централен навсякъде. Това е важен въпрос. Той би трябвало да... Има ли страх в хората за това, че могат отново да бъдат подложени на атаки? По-различни са онези хора. Те не мисля, че са толкова страхливи. Там една немалка част, видимо, се отнасят така с откровено презрение към смъртта. Тоест, по друг начин други са им възприятията. Аз лично не бих се занимавал да воювам с тези хора. Защо? Има един такъв стоицизъм в тях, който даже е плашещ. Страх в очите им не видяхте. Това ли искате да ми кажете? Не. И между другото, бедни хора, изключително учтиви, много приятелски настроени са към чужденци. Много им е интересно да разговарят, когато видят чужденец, да общуват с него. Въпреки че не знаят езика, сега те там бяха предоставили едно момче. Когато им кажете, че сте България, ориентират ли се къде се намира? Преди време се губеха в географията. Горе-долу, да, повечето да. Зависи, повечето, между другото, са интелигентни хора. Иран е държава с над 50% от хората имат висше или полувисше образование. Те са образовани. Но исках друго да ви кажа, че въпреки, че са в момента бедни, има инфлация, имат проблеми, икономически проблеми, определено имат, няма какво да, нали, това да се крие, да се обяснява, че всичко си е наред. Не е. Но никой не дойде да проси или да ми поиска нещо. Никога. Да, ако ги поканиш, например, чисто от интерес, така ще седнат.
с тебе, но няма да приемат някаква обилна гущавка, така образно казвам. Ще си поръча един айран или една лимонада. Колкото просто за да може да общува. За общуването. Горди са, не са такива. Кажете ми правата на жените. Това е важна тема, специално за Иран. За кого е важно? За мен поне е важна. Да, Предполагам добре. и, че за хората, които се вълнуват от това как живеят там хората, иранския народ. Видяхте ли жени извън церемонията? Разбира се, видяхте ли жени без чадори, да речем? Да, повечето на церемонията бяха с чадори, защото Културата го изисква. Такъв е етикет, отиват на молитва, а иначе си ходят нормално. Видяхте ли нещо по-различно в поведението им от това, което виждате тук, у нас? Да, много по-различно е поведението им, е много по-достолепно. На мен лично ми харесва. Те жени се държат на ниво, като жени. Но можем да видим косите на жените, можем да ги видим Може, в нормално облекло. Който иска повече от 4 години, не е, между другото, задължително да се покриват косите. Сега, да кажем, че Техеран може би е по-така либерално, нали, защото е столица, но жените определено се държат на ниво. Мене ми харесаха тия жени. Няма го това нещо тук, нали, полуголи да обикалят и така нататък, най-различни с операции, какво ли още не, с изкуствени бюстове, които да стърчат навънка и така нататък. Това за мен не е признак на женска еманципация, а е нещо друго, което не искам сега тук да казвам. Усещаше ли се присъствието на корпуса на стражите, защото когато дойде режима на аятоласите, говоря от личен опит, разбира се, те навсякъде обикаляха града. Нямаше улица, на която да се обърнеш и да не видиш техен представител. Сега дали е така? Ето сега, според мен, целият наличен състав на силовите структури беше на улицата. Нормално, когато има 15 милиона. Сигурността. Даже и пред затвореното българско посолство точно в този ден нямаше охрана. Най-вероятно охранителя, който си има будка, нали, и си стои там. Нека да кажем, че посолството е затворено, казахте. Го нямаше, защото всички бяха ангажирани да подсигурят. Осигуряване. Да. Вие чувствахте ли се добре, защитен, спокоен, когато бяхте там? Да. Мисля, че в това отношение всякакви такива тези са пресилени. Няма нужда от излишен патос и героизация. Аз бях един от над 1000 журналисти, които бяха там, само да ви кажа. Всички световни водещи медии бяха там, разбира се, в главе с CNN, Fox News, Sky News, BBC и така нататък. Добре, че го казвате това, защото... Не е било нещо велико, нали, да отидеш до там. С едно изречение. Веднага написаха тук, някои казвам, определени медии, че сте копейка. Хубаво е, че казахте кои световни... Копейка. Написали са Копейка отишъл да се поклони на ковчега на Аятолаха. Сега към парцалите на Пеевски искам така да се обърна. Първо, аз не хода на Туркян чешма, по разни тук джами и така нататък, за да си търся избиратели сред мюсюлманската общност в България, за разлика от него. И да не ми пишат подобни неща. Защото и копейките от BBC също бяха там да се поклонят на Аятолаха. Нека да кажем, двама представители на Възраждане, видяхме ги в Не официалната говоря за това, говоря церемония. за BBC, CNN и всички останали журналисти. Тези от Възраждане хора, те си бяха явно там по друга линия, поканени от част от официалната церемония, нито са ми се обаждали, нито са ме търсили. Но да се пишат такива неща, както и другите, нали, колко струва, кой ти плати. А чакайте малко. Иран първо е много ефтино за нашите стандарти. Наистина много ефтино. Включително и самолетните билети.
изключително достъпно е да се отиде до там. Много по-ефтино от уикенд на нашото Черноморие или в Гърция, например, да прекараш. Да. Разбрах ви. Така че Добре. да се успокоят малко и дай Боже повече журналисти, особено от медии с огромни бюджети, да почнат да си гледат работата съвестно. Не виждам причина защо БНТ, например, не изпрати екип там. Не виждам причина защо българското посолство е затворено и ние продължаваме да плащаме вече 5 месец заплати на някакви така наречени дипломати. Нима Иран не е важна държава. Нима не е необходимо да имаш там хора, да знаеш какво се случва. Може да не дружиш, понеже сега не е политически коректно, но ти трябва да имаш някакъв контакт все пак. Така поне аз разсъждавам. Въпроси за сега остават риторични. Благодаря, благодаря за това гостуване. Това беше колегата Страхил Ангелов пряко за събитията в Иран. След малко продължаваме.